Здравейте, сладки! Днес, както виждате от заглавието, ще правим нещо, което доста от вас искаха. Надявам се да ви бъде интересно, а именно как обработвам снимките си. Още когато правих видео за какво има на моя телефон, още тогава ви казах, че имам точно две програми, с които обработвам снимките си и бях намислила след известно време да направя това видео, за да ви покажа как ги обработвам, защото много от вас ме питат. Преди да започнем естествено с видеото, последете ми в Instagram, ако все още не сте го направили, защото пускам много интересни неща там. Също така, доста често ви питам за видеа, които искате да виждате от мен, така че последвайте ме, за да не изпускате нищо интересно от мен и от деня ми като цяло. Така че, ако искате да не губим повече време в приказки, ами направо да преминаваме към видеото и към обработването на моите снимки. Също така ще кажа още сега, преди да започнем, че накрая, след като ви покажа как обработвам снимките си, ще ви покажа и как се случват някои от моите тъмнейли за клиповете ми, защото не всички са на компютър. Ако някои от вас са били по-наблюдателни и са забелязали, а всъщност дори да не сте били по-наблюдателни, сега в този видео ще разберете кои са от компютър и кои съм ги направила на телефона. Така че останете до края на видеото, за да разберете и това. Както още миналия път ви показвах, когато правих видео за телефона си, имам две програми за обработване, Airbrush и Snapseed. Сега ще ви покажа как обработвам снимките си с двете програми. Първо ще започнем с Airbrush. С нея повече обработвам селфитата си. Примерно сега ще изберем едно. Започвам първо с акнето. И то точно с ето тази пъпчица тук на челото, която виждате, която просто не искам да бъде там. Задържам върху нея, точно. И готово. Тук се появява едно малко прозорче, в което да виждам, по-скоро кръгче, в което да виждаме какво се случва. И ето, пъпчицата изчезна, няма и следа от нея. Продължавам с очите. Правя ги малко по-изкрящи, или не знам как да кажа. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Малко по-ясни. Ето така. Вижте разликата в момента, която се получи между двете очи. Това е малко по-ясно от това. Сега се случва и с това абсолютно същото нещо. Така. Ето така. Виждате, че придобива снимката малко по-различен вид. И тук естествено има други функции. Ако искаме да замъглим нещо отзад, тях не ги използвам много. Най-вече използвам функцията за очите и за акнето, когато имам така, примерно, някоя пъпчица, която твърде много се вижда. Другата функция, която използвам, това е за тъмните кръгове под очите ми, защото аз имам голям проблем с тях. Ето така. Както виждате, ето, изчезнаха. Вижте само разликата между едното око и другото око. Тук вече няма, а тук се вижда все още. Тази снимка бях станала по-рано, защото отивах на работа и нямаше как. Точно заради това са тези турбички, тези черни кръгове, които дори с грима тогава не успях да ги прикрия. Снимката ни е готова, без никакви кръгове, с по-изкрящи очи и също така без пъпчицата, която не ми харесваше на челото, която тогава ми беше излезнала. Така обработвам селфитата си. Ето сега запазваме снимката и готово. Сега ще ви покажа другата програма, Snapseed. С нея обработвам снимките си по-скоро в цял ръст. Ето аз тук съм си отворила една снимка още от преди малко, за да мога направо да ви покажа. С нея най-главното, което правя, това е HDR изгледа на снимките. Както виждате, можем да постигнем различен изглед на снимките. Виждате ли как се променя с всеки ефект на HDR? Лично с този ефект много ми харесва. Тук вече правим, както виждате, наситеността на самия ефект. Мисля да не е твърде наситеност, да не изглежда толкова като нарисувана. Ето така. Може би някакси... Ето. Да, запазвам го.
И по този начин използвам тази програма Snapseed. Някой път се случва да използвам винетирането. Както виждате, то създава ето тук в краищата по-тъмничко, виждате, и само образа е на фокус в момента. Може да направим и всичко отстрани да е бяло. На тази снимка мисля, че по-скоро беличкото ще седи много подходящо. Как мислите? Ето, така я оставям. И после експортирам, запазвам снимката и всичко е готово. Хора, така обработвам снимките си с тези две програми. Само тях използвам. Някой път се случва, когато не мога да направя тъмнейла на телефона си, го правя с тази програма. Поставям, примерно, ето да вземем тази снимка от Airbrush, която направих, и да ви покажа, ето с тази функция тук за текста си пиша, примерно, някакъв текст за тъмнейлите. Ето така. Знам, че за безмислица, просто ви показвам. И така, от тук отдолу естествено си избирам цвят. На различни има. Може би е така да се вижда по-добре. И тук вече дали да стане по-силен или по-блед текста, както виждате, това се променя. И така, общо взето с тази програма. Ами хора, така обработвам аз снимките си. Както виждате, не правя кой знае какви обработки, защото някои си мислят, че си правя адски много обработки, едва ли не се фотошопирам изцяло. Не, така както виждате, не крия нищо от вас, показвам ви моите обработки, всички, които правя. Така че хора, надявам се това видео да ви е харесало, да ви е било интересно. Ако е така, дайте му по един лайк, абонирайте се за канала ми, за да не изпускате нито едно видео от мен и от този страшен канал. И коментирайте естествено, не забравяйте коментарите, давайте вашите мнения отдолу. Също така, давайте идеите си отдолу за видеа. Ако не сте гледали последното видео, отивайте да го гледате, защото е супер интересно, супер забавно. С мама беше, много се посмяхме двете, така че надявам се за тези, които от вас още не сте го гледали, да отидете да го гледате и да се забавлявате заедно с нас, както и ние се забавлявахме тогава. И така хора, благодаря ви още веднъж, че останахте от тук да догледате това видео. До следващия път!